Помних всичко, ама доколко ще го помня. Ние не бяхме ли на скала там отсреща? Там. Бяхме? На тъс, видиш. Бяхме. Там бяхме, да. Преди 10 минути. Пращи. Уникално. Конети. Курвата. Я да им тук стръмно ли? Малко стръмно. Това е най-високото място, на което сме били днес. Може би Бузлуджа е малко по-висока или равна. Покажи скалите откъде дойдохме. Там отдолу, виж откъде. Покажи откъде дойдохме. Откъде дойдохме? Да покажа. Ето. Тук се виждат дивите. Така. И те. И тук малко зъбер има. Май страх да снимам повече надолу. Наклона да покажа. Наклона, тук нагоре бяхме. Ако сме на Луната, гравитацията е 6 пъти по-малка и щяхме да прилитаме. Тук скалите, гумите, каплите заминаха. Обръчите на каплите Си заслужава. и спиците. Айде, край на филма.